тръгнаха в различни посоки. Един от тях бе Али Чауш, мустакат и груб турчин. Той се спря пред хана на Трайковича и изчака заптието, което наближаваше. Какво научи? Прегледах, но такъв не намерих. Ама ти гледа ли добре? Запомни ли хубаво? Около 25 годишен рус сиволог, мършав и с черно сако. Иди в другия храм, най-много гледай очите, сиви, много сиви. Разбрах Али Чауш. Разговора между двамата заптии се отнасяше за Васил Левски. Турците го търсеха и дякона се намираше в голяма опасност. Али Чауш се втренчи в Илчовото кафене и влезе вътре. В кафенето имаше 4 души. Един гост българин, който четеше на пейката. Илчо кафеджият, който точеше един бръснач, а пред огледалото чиракът му бръснеше. Друг един гост с руса коса и черно сако, той беше Васил Левски. Мараба Ефенди, Илчо, няма ли тук един търговец, един такъв рус сиволог, мършав и черно сако? Не знам, Илчо, не съм видял такъв. Този разговор бе чут от всички. Ръката на чиракът затреперала от страх, защото знаеше, че бръсне Левски. Христо Ковачев, приятел на Левски, пребледня. Как си, Христо Ефенди? Бледни се вижда, болен ли си? Не, Аличо, от горещината е. Ей, момче, дръж хубаво бръсначе, че ще ме порежеш. Пиеш една ракия, Аличо, уж. Да. В горещо време ракията разклажда. Сега е времето дякона да изсвиряса, без да го усетят, мислеше си Ковачев. Но той с ужас видя, че Левски вместо да се изнижи тихичко, обърна се с лице към турчина и очите им се срещнаха. Честито, че не би! Благодаря. Се криеше пак една ракия. Да. След половин час Али Чауш си спомни мисията си и остави Ковачев. В същото време един дрипав селянин с чувал на гърба мина покрай Ковачев. Чакаше да купиш въглища, господине. Левски,